Ice Cream 4, най-накрая тази игра е тук, излезе и ще можем да играем, така че ако видеото ви харесва и искате още епизоди на по-големи трудности на тази игра, защото е чисто нова, оставете едно харесване на това видео, абонирайте се, станете Харибо и ударете камбаната да ви пращи нотификация всеки път като качам видео. В Sunday Habit има Харибо мърч, линкове за него долу в описанието и в коментарите, но нека да започнем с тази чисто нова игра, която ми пишете, че от 3 месеца е излязла, но също излезе днес и толкова много коментари получих, че направя лудница, но нека спрем да говорим и да цъкаме play и да видим какво ще стане. Сега тук има Ghost, Easy, Normal, Hard, както винаги. Има туториал, субтитри, skip intro. Добре, значи нека им всъщност настройките какви са. А, настройките са хубави всъщност, да. Има да си, нали, контролиране звука, сензитивът на камерата. Като начало трябва да разучим играта, какво се случва, така че като цъкаме play отново. Ще заради ли играта? А, добре, нека. Какво е това? Ето го род. Ice Cream Factory. Значи това е неговата, така казвам, фабрика за сладолед. И някакви прозорци с лилави прозорци или прозорци с лилава светлина, виждам, че има там. Бре, това е много голямо, наистина. И тая голямата фигура, която е лесно сладолед, нали, т.е. род, е на началния екран. А, това е като негов гараж? Доколко в последната игра той беше хванал, мисля, че нас, не помня, но скоро не сме снимали, защото нямаше нищо ново в тази игра. А, да, ето, на, мисля, че как не беше мето? Джей, май, не помня. А че ни носи някъде той лудия? Да, той отново се пее някакви негови песнички. Ще направи сладолед с нас, децата. И ги другите, нашите приятели. Добре, дали? Ще трябва отново да ги спасим, със сигурност. Някакво друго да правим. I'll leave you alone a moment so you can talk about your adventures. But don't get too comfortable. No, no, no. Now that you're all beautiful and plump and chubby, soon you will enter my special room and I'll squeeze you to the last drop. Добре, той влезе в някаква негова стая с тези лилавите прозорци и каза, нали, там да си поговорим за нашите неща в живота и такива, с нашите приятели. Но да не се радваме толкова много, защото скоро ще ни изтиска и ще ни направи нас ударят. Добре, you need to get out. Добре, не успях го прочита, но най-вероятно пише нещо, че трябва да излезем от тази клетка. Защо не сме сложени до тях сега? Обяснете ми го това. Вижте ги, те са срещу нас, тримате един от друг, а ние сме срещу тях, самички. Какво за бога си ти? Има някакви ръчички тук. It's locked with a key. Добре, заключено е с ключа. Здравейте, мога ли да правя нещо с вас? Кой сте вие? Не. А това е робот. Значи род има роботи вече. Да имам катинара. The lock is about to break. Добре, какво друго мога да цъкам? Та има на другите клетки. Bench. Bench ми даде wrench. Така, и с това сигурно трябва да го щупя един, два, три пъти. Само се махна. А той ако ме види, какво ще стане? Я да пробваме, много ми е интересно. Добре, вижте сега, приятели, ще ви освободя по някакъв начин, протера разбра как се играе това нещо. Тъй, че след малко ще дойда при вас. О, има шахти. It's jumped and be you can push it from the other side. Значи от другата страна трябва да я бутнем. Това е неговата стая. Extraction room, значи тук ще ни изтиска. Има нещо друго, cover. The pipe is sealed off, you will have to open it from the other side. Значи от другата страна ще трябва да отворим тази тръба или какво трябва да е. Добре, господин, явате тук, че ми е много интересно. Вие като навидите, какво правите? Touch the screen several times to recover. Значи не стънва. Той се изтощава и какво, някой ще дойде ли? Никой не идва. Наистина седим тук от... Оле, майко, идва рот! Добре, връщам се думите. Добре, господин, не знаех къде сте вие. Чай се, трябва да отида в оная шахта най-вероятно или да изпълвам вратите. Нема хващите, защото имам само три опита. Така, нека пробваме.
Вратите. И с локт заключено, отключено за джам. То с моли влиза? О, да, може да влиза. А, бутай са тук. Добре, къде отиваме? Добре, някаква анимация. Той нагони, обаче ние тук ще отдели малко време да гледаме тази анимация. Но марадвата игра. Добре, контрол рум и някакъв голям... Предполагам робот трябва да е това. Unit to get... Той идва ли? Чай. Той е... Той беше тук. А ето го. Ей, Рот, какво правиш, ама някак? О, не, той е на видео отново. Добре. Обичам да си игра с него. Добре, кем насам. Това моля го бутна? А, мога. Не знам, някакъв Рот го изгубихме, той замина. Така, дай някакви стаечки има. Така... Нищо моля да взимам. Оп, друга стая. Хм. Много стая, ако стая тук. Те някакви чекмеджета. Трофеи. A trophy for the best ice cream maker, the top part looks like a screwdriver. Значи, горната част изглежда като отверка, значи това трябва да е до някъде отверка. Господине, ти не знам какво правиш. Че, какво? А, той вика, everything is good here. Добре, press this button, дали ме интересува някакви хинтове. You need a tool to take them down. Добре, ще ни трябва най-вероятно чук или кози крак. Хм, интересно, добре. Тук да има нещо друго. В тези стаи няма нищо всъщност. Оп! Картина съборих. Добре, ще се махам от тук, защото искам да видя какво става. Къде отиваме? Оу! Чай, тос може ли да ме види? О! Да. Да, може да ни види. И ни би един доста голям шамар. И той... Той робот обаче спи. Още два опита ме да спасим нашите приятели. Преди да затвори фабриката. О, по друг начин трябва да избегам. А нещо при... Така... Чай, тук е ключа, ти базъкаш се, човек. Те държат ключа до мене. Благодаря все пак. Но сега трябва да си взема... Чай, всъщност тия туалетни не успях да видя. Дали Роч са крива в тях? Дали пак няма... Но, тъй като гледам, не го виждам. А, сега, какво е това? Cracked floor. You can't break the floor from here. Boris might find you. Борис, май това е ВП, Борис. Трябва да се взема и това. Моля, си го взема, моля се. Трофей, опа, благодаря ти, извиняй, че те безпокоих, само не се събуждай, аз в момента ще се махне и ще отида да правя някакви други неща, които не знам все още какво точно трябва да правя тук. За тая врата какво се крие? Хм. Не виждаме Рот да обикаля някъде, което е малко странно. Гардероб. Добре, о, какво е това? Pink ice cream. Сладолет, мога ли да го ям? Не. Сигурно. Добре, ще го оставя тук за сега, защото искам това. Искам си отверката и тя може да ми е малко по-полезна. И тук се крие... А, добре, значи това е... Този етаж, но тук има други неща, които... А, към гаража! Ехе, я гледайте какво яко е. Е, добре, няма толкова много неща. Това краката му ли са? Предполагам. Добре, да видим какво трябва да направим. О, има някаква стълба, която има... Чичка, добре, трябва да отидем. Там има врата. Ма кози крак. Да, тук му опа. Значи трябва да го извикам по стълбите. С това да скоча долу. Оп, здрасти. Аз идвам да те питам. Сладоледа готов. Добре. Явно не е готов. И да не съм. Давай, качвай се. Оп. Айде сега паднем. Така да имам тая стълба. Какво прави? Степ ладър. Степ бро. Аре, качвай се. Ух. Така, сега, господине, стойте. Скрю, оле майко, той се качва. Ще направим една доста голяма обиколка. Повярвай ми, ще се струва, защото аз ще мога там да махна вента и другите неща. Айде, да не съм, бери толкова. Видях, че има някакви неща. Скрю. Добре. А, отнема време. Нови неща в играта. Така, това го оставям. Ако мога пусна. Най-вероятно няма ми трябва. Също искам да взема козия крак. Други предмети няма. Той отдолу си прави нещо на машината, на количката. А то нищо няма в нея, човек. Я гледай. Аз мога погледна от тези тук. Вратата? А не можем. Значи като има хикс на... Оп, ако мога да се кача. Значи като има хикс на вратата или предмета, не може да го вземем. Или трябва да направим нещо. Нека минаваме от тук, което беше нещо тайно, където отиваме. Също тук горе има някакво място, което не мога. Цък не разбира какво е. Вент. Кой ти бе? Няма да отида надалече.
Значи неговите мини родове, така казвам, роботите, да ги казвам по лесен начин, ще му кажат, ако правим нещо. И той се връща, си прави автомобилчето. Значи така ето отиваме, сигурно ще има повече роботи. Така че ще бъде интересно. Сега се намерим в warehouse-а за това горе, което пише. Що вижте сега. Мога, че... тук има друг... А той е чистач! Оле, една друга беше най-кръчна. Значи вижте сега, тук пише гараж, къде се намираме. А тук е warehouse. Това е нещо като склада му. Какво склада е тук? Тя там се отбреда. Какво е това? Карт ридър, не видите на ID карт топен. Бре, трябва ми тъй казвано лична карта да го отворя. Което съжали... Ох, майко, че ма стресна. Което за сега нямаме. Добре, чай сам. Значи в миналата стая там видяхме някакъв судолет. И там има някак. Кой ще правим с тебе? Да видим дали тук ще има някакви други судоледи, защото... Слушай, сега чакайте, да отделим малко време да отгледаме, да... Не да отгледаме. Да разгледаме тук какви предмети има. Има килим, химикал, стълба... А има три судоледа! Old key, crowbar, combination numbers. Mystery key. Какво? Някакъв мистериозен ключ. Тъй, че това може да е нещо скришно. Което ще видим, ще се опитаме да намерим всякакви неща, но в момента си... И го е другия судолед. Бе, те трябва да запомня, значи един е в горната стая, така казано. И в момента се опитваме единствено да разберем как въобще работи играта и какво трябва да правим. Painting. His extraordinary encounter with the creator was something of an... Добре, не мисля, че това е търнало. Тъй, че тук има доста история явно. Което ми... Та има още един. Какво е това е? Значи, вижте, тук е пода, който трябва да го щупим. Значи, е това? Scaffold. You need something to climb up onto the scaffold. Добре, трябва ни нещо, трябва ни стълбата, за да се качим до тук, защото видях, че има стълбичка. И с това се качваме и по някакъв начин тук отдолу го чупим. И сигурно ще извикаме робота, за да падне долу по някакъв начин. От тук има мотор, чай твърдено неща, човек. А какво е това? Бин. Добре, това е буквално кош. Тук би трябва да има... Ще е какво не хвъргачка, но също си пожарува с тема, обаче няма. И това е музей. Какво е стари с... А, майко, здрасти. В точно ма гоен, докато няма там шокне ли или каквото напред. А, тук е още един. То с кой правим? А, не! Оля, майко. И сега е два рота. Добре, разглеждаме, че там има още, обаче тук има... Три дупки и цоклята 3 поинт... Значи тук ще са сладоледите, ще ни даде... Нека бомбон. Но то с кому станаме? А, му прави нещо. А, ID карт! Добре, това трябва да го използвам. ID 1542. Това трябва да го използвам някои от тези шкафчета. Защото видях, че има няколко. Ехе, какво става, Удя? Не ми затваря те вратите, искам първо да пробвам нещо. Не ме виждай? Май няма видео, те знам. Не работи, не работи. Тук работи. Килим? Ще оставя тук за сега. Добре, то с пакета. Че? Мога да просто да мина покрай тебе? Добре, отнема им време малко за да загрят какво се случва. Но сега, да видим какво друго трябва. Оу, тук има още такива шахти. Така, оу, това е много яко. Това е restricted area. Зона в която не трябва да се... Не трябва да сме тук. Какво прави този бутон? You open the pipe, now you can go through it to the floor above. Това е тая тръба, бе! Значи може да се качвам до... А, здрасти. И някаква бомба имаме тука, която не знам какво прави. Няма да я цъкам, защото е само една. Добре, има още такива шкафчета, които искат ID. Но предполагам, че само едно е правилно. Добре, това е... Да дойде с локвилата паспорт. Та иска парола. Колко цифри? Да имам сигурно 4. Да, 4 цифри. Добре, ще трябва да търсим някакви... Но, те, цифри по-дължно, от какво друго да търсим. Така, я да видим. Тук къде отиваме? Бре. Маля, ни на всяка има отим с тия шахти, бе. Това е много яко. И даже тия малките, мисля, че не могат да влизат тук. Което е още по-добре. А, чакай. Mystery Walker. It's locked with a key. Значи за тук е тоя... Тайн ключ. Някакъв сертификат на Гинес, предполагам. Най-големия сладолед. Трябват ни трите сладоледа всъщност. Защото видях къде да ги слагаме. Някой има ли в туалетните? Извинете, не. Не, Ай, колко им, бръсно човек. Защото има толкова много роботи, защо са толкова много
туалетни мивки, тя ако са намокра, човек те робот. Ще да така се не, оле, майко, че сма стресна. Тук е имало сладоледи един ден. Ама, вече, какво е това? О, че те са огметнали в кошчето? Как може, човек? Стига, бе, топло става. Нищо, че е ся валя. Добре, тук е единия, а другите два ги знаем, лесно. За сега не виждам някакви толкова трудни неща. Как интрудър е, брат? Откъде мога си? Аз бях за тебе. Ти не може да му набериш, ще се окъпах сега буквално. А, ето го. Добре. Green Ice Cream. За сега играта не изглежда толкова трудна, с пъзелите вече... Някак се едно съм ги разбирам, защото очаквам... А, то пак спи. Очаквам да направят нещо и те са направили точно такива пъзели. Добре, две от три, то сме вижда. Единствено ми е интересно... Оръжие. Единствено ми е интересно какво ще е на най-голяма трудност. Защото като виждам, тук има едни стабилни 5-6 роботчета, които бекалят и лесно да ги, доста трудно по-точно да ги избегнеш. Сега, о, аз мога да се върна през шахтата, бе. През тръбата ли там, какво го наречат, де да знам. Оп, здрасти, аз са... Добре. Значи не трябва да се бутам в тях. Логично. Единствено трябва видно откъде ще дойде рот. А няма за да не дойде от тук, защото някъде тук беше другия сутрин. Оп, тук е мощен. За тук е кролбара. Yes. Добре, навързвам ги лека полека и тук е третия сутрин. Така че нека ходим да го слагаме и да видим какво ще стане. Той ще ни даде някакво... някакъв бомбон, ако не се лъжи. Бам. Бам. Бутон. Смукни го. И ми дай бомбончето. Бубон супер стики гъм. Оу, чакай. Теб ще се сложи да те дропна. Добре, ти си е там. Мисля, че имам една идея как трябва да го направим това с дупката там. Значи даде ни килим, даде ни нещо супер лепкаво, с което да сложим килима с тези супер лепкавите неща над дупката, за да я скрием. То съм... Тос пък идва се. Тос къде ти е? Добре, нека. Минахме зад него. Значи ако искате да играете играта на Easy, е сравнително лесно. Сега пък Тос идва. Боже, май видях стълбичката. О, не, тя ми трябва. Но първо трябва да изчакаме този да се махне. Или да дойдеш към нас. Що не е, човек? Сега пак ще трябва да обикалям тук. Здравейте, господине. Сега. Има стълбичка. И уардроб, да, това мой се крема. Пей го отново една през него. Толкова са сладки, толкова са глупавички понякога. Но как да е, ще видим на по-голяма трудност как е, ако ви харесва видеото. Така че, ако искате още видеа на тази игра, защото виждам, че доста ма се прави явно. Рот е тука! Оле майко! Но да, ако искате още видеа, оставете много харесвам, защото от мен това почва да много народ. Значи стълбата... Не, стълбата не беше, да съм обърках се! Стълбата беше на изцяло друго място, сега ще видите как ще се оправим. А то тука... Туалетна. Разбрано. Ето тук искаше стълбичка, нали? Йесуе! Сега се качваме. Това го... А това го пускаме и... It's cracked and it looks like it's about to break. Добре, значи иска някакъв друг предмет, с който да го... Нека разгледаме, не, пъзелите не ме интересуват. Значи има трофей... Кролбар... Не, кролбара вече го използвахме. Пожарогасителя? Ма аз не съм го виждал. Къде има... О, в този пак... Нека дайте га, баба, нека! О, нема виждай, нема засече, нема прави нищо. Така, къде има... Пожарогасите, бе, маняк? Ехе! Това е как изглежда! Е, това е много яко, наистина. Това много ми допада. Бре, детайли... Оп, този пак е отиде в warehouse. Ха! Чо, стряскат по такъв начин. Той аз стряскам и вас стряскам. Всички стряскам. Но трябва да го видя този пожарогасител. Не, не, тук. Как изкочи от тъгълчето, че. Не се притеснявай, сега и тук само гледай. Клик, айди бегам. О, че. Yes. Добре, сега единствено трябва да се върнем и да се опитам. Дано да е това, защото това е силно и с него мога да се опитам да го щупя. Айде да тук моля отида директно там. О, да, това е много добре. Така, дълно да си... Оп, чай, качи се пак, че нещо паднах. Хлъзнах се. Така, дълно да си си, човек. Yes! А, трябва няколко пъти. Добре, сега, хоу. It's quite big, but it could be quite... Да, значи го по такъв начин. Сега ще я скрием
с килима, който оставих в началната стая, която е тук и ти разбира се точно до мене. Така че сега теб ще трябва да избегнем по някакъв начин. Моля ми на покрай тебе. Не мога, добре. Просто искам да пробвам как работят те роботи, докато ги схвана. Килим, ето го. Сега, мога ли да се върна от тук, през гаража? Освен ако рот не е в него. Макар че той ако е под колата, ще му отнема време да излезе. А не е тук. You need something to hold down the rack when positioning it so it doesn't fall through the hole. Ага, оф, давай, чакай, къде го стоях? А, да, бомбона. Че, моля да падна аз всъщност? А, да! О, това е много яко, наистина. Още един начин, който мога да използвам, за да сляза... Оп, по-лесно. Клякай тука. То спак е до туалетна. Оп, заспа. Значи има нещо такова, като от време на време просто шътдаунват. Нали, изключват се, чек. Ето го бомбона. Айде, моля го взема. Супер стики гъм. Много лепкава дъвка. Долу да е това. Не виждам какъв друг предмет трябва да използвам. За да... Че, той моли се качи? О, боже му, моли се качи. Добре, не знам дали все още знае къде съм. Аха. Една от четири, значи в четирите краища. Добре. Така. Бум. И сега теб те... What? Оле, то си... А, не, човек. Знаеш, кога теб ще въртим? Ако то си не тука? А, не, то си тука. Така. Добре, то си някъде зад нас чай, си много засути как отрожа, дай тъпа. Не мога върна. Килим. Тук. О, отнимам време. Доста бе. Бум. The trap's ready, now you just have to lure Boris over here. Добре, по някакъв начин трябва да го извикаме. Значи ние като минаваме, нищо не се случва, но той е робот. Сега да видим какви други примети. Пазарите към мен интересувате, човек. Ма някакъв молив. А, тъй, химикал. Ма не знам къде е това. Тъй. А, електрогън. Оу, навързал го. Не искам да минавам тук, защото е по-далече. Значи имаше една врата с някакъв код, който искаше. И тая врата, зад нея се криеше това оръжие. Мисля, че ако мога да сляза надолу, ще бъде много хубаво. Къде има някакви скрити числа, номера, де да знам. Това какво е? А, мога да се крия. А, мога да се крия в кошечето. Ааа. It looks like the numbers are related in it. End in a certain order. Значи, тук има едно. А, на тебе има ли нещо? Оу, има... Това предполагам, че е две. Значи едно, две... Оле, то седва ли сега тук? А, идва! Добре. Не го очаквай. Чакай. Значи това е входа, това е изхода. Защото обикновено магазинчетата, където продават в такива музеи, са буквално на изхода. Да почнем от входа и от входа до края да... По такъв начин да ги подредим числата. Например, виждаме едно, то е първото си, това три, то е второто, някакви такива. Но нека да видим, кое е първото... Как е маняк? Аз какво да направя? Тъй? Супер. Да почна да търся всякакви такива неща в музея, дали пише нещо... Не. Оп! Това е 7. 7. А! Добре. 7. Тук няма нищо. 7. Че, тук да не пише нещо? Не, добре. 7. А, то си другия. 7. 2. Тъй продължаваме... Червена килима, ако мога да мина покрай тебе, ще бъде много хубаво. 7-2, чай ще да не ги забравя. Ария Моник, моля се, дай. 7-2, добре. А, тук няма нищо. 7-2-1. Значи 7-2 нещо си едно, защото пропускам едно число някъде. О, не. Чай на това, на мотория има. Добре, значи първото число е 7, след това 8-2-1. Би трябвало това да е комбинацията, която е нужна. 7, 8, 2, 1. Yes! И изяме електрогън. Това е всъщност неговото оръжие от миналата игра или по-миналата, една от двете. Виждали сме го да го използва. За съжаление, в момента ми бъгна звука на играта и се чува буквално роботски и няма какво да направя, така че няма какво направя. Нека видим дали това трябва да направим, да ударим робота.
За съжаление, няма звука, ама какво такова? Тъй, той се събуди. Маля, какви ръце има наистина. Ох, добре, падна. Сега с звук ще да е по-хубаво, ама го нямам. Какво направя, човек? Понякога тъй се случва. Не зависи от мен. Бля, той падна там, щупене вече, какво ли не е. И между другото, някаква врата, да, той не я пазеше. Я да видим. Control room. Какво се крие тук? Някакви лещчета. Уу, има камери. Бутон. Бум. Натискам го така. Не, натискам бутона. А, тя ги освобождава. Само тях. Само тия трите клетки. Другите никой не ги интересува. Аз само, защото те са заключени. Ма не, тая до... Кари. Тъй, те се радват там, прегръщат са. Всякакви такива... Hey, what's going on here? Get back here. I said get back here, you little bastards. Е? Ще се опитам го чета, защото няма звук. Just miss them. These kids are driving me crazy. How could they have run away again, ha? Huh? Well, these tubes won't take them very far. They're actually still inside my factory. It's only a matter of time before I find them. И това, което каза той е, че те, нали, тия тръбидника и не ги отведа, защото те си още са вътре в... Че, това ли е края? Това е края. Това беше доста бързо. Но как не? Тия тръбидника и няма да ги отведат, защото все още са вътре в неговата фабрика и скоро ще ги хване отново. Явно това беше Ice Cream 4. Доста по-кратко от миналите игри. Миналите игри ми отнемаха час, час и половина да ги мина на някаква трудност. Со, хубава е играта, не ме разберете погрешно. Нека това го скипнем и ще напуснем в началото ми на играта. Да. Хубава е играта, хареса ми. Имаш някои нови пъзели, някакви нови неща са добавили. Те робочета са уникални. Перфектното нещо, което да те издразни и някакво такова да внимаваш какво правиш. Пъзела с цифрите също ми хареса, защото едната цифра буквално съм пропуснал и трябваше явно да гледам от всякъде всякакви такива експонати в музея. Но като цяло хубава игра. Надявам се да добавят още неща след време, като някакви бонус зони или бонус неща, които да правим. Ако видеото ви е харесало и искате да видите още видеа на Ice Cream 4 на по-голяма трудност, оставете едно харесване на това видео, абонирайте се, станете Haribo и ударете камбаната да ви пращате нотификация всеки път, като качвам видеа. В Sunday Habit има Haribo мърч, линкове за него долу в описанието и в коментарите, но благодаря, че гледахте, до следващото видео и дождане. А сега идва време за златните Haribo-та. Членовете на този профил, които ще бъдат списани тук до мен, така че благодаря на всеки един, който е член, който подкрепя профил, изглежда още повече видеа. Ice Cream 4. Най-накрая е тук, човек. Майко мила, нятис на идея през последните 5-6 месеца, колко много коментари, лични съобщения, какво ли не, гласови, какво ли не са ми пращали хората, че е пусната играта, че какво ли не, също не беше пусната, просто беше добавена, че ще излезе на 28 май. Играта не очаквах да е такава, защото двойката и тройката, мисля, че даже единичката, ако не се лъжа, бяха с зони, които можеш да сменяш. В смисъл, отиваш на едно място, след това отиваш на друго. А това тук е всичкото на едно място. Но всъщност картата е сравнително големичка. Има доста неща да се правят. Това ми харесва. Искам да тествам с роботите някои неща, с род също. Но да, дано играта да получи някакви апдейти, да добавят още неща, ще играя на по-големи трудности, интересно ми е какво ще представя на по-големи трудности. Така че да, хора, благодаря, че гледах това видео, до следващото видео и довиждане!